И здравейте, приятели! Днес ще направим унбоксинг на тази въздушна помпа Aquael. Да, започваме. Първо отваряме кутията. И първо намираме въздушната помпа. Оставяме я на страна. И тук имаме книжки. Книжките не ни трябват, оставяме ги настрани. Отиваме към въздушната. Това е въздушната помпа. Сега ще извадим от нейлона. Ето я. Ето я. С два изхода е. Ето може и да видите от тук как е. Ето това е филтърчето. Да не влиза прах. И сега ще ви пусна да видите как звучи. Ето, приятели, така звучи помпата. Двата изхода са на макс. Сега ще я намалим малко. Ето. Така е на минимум. Почти не се чува. Тя отдолу има краченца. И така. Има 4 нива. Ето как звучи. Също така искам да ви кажа, че помпата е полска. И така е на марката Aquael. 3000 литра в час. И е дебита.